Здравейте, YouTube! Днес снимаме серверът FineMC. Направих това кратко информативно видео, за да ви кажа, че вече съм модератор. Хванах книга и тук копаем малко сега. Просто реших да направя малко видео, защото ми е скучно. Да, ето 4 човека сме в сервера. Няма кого да прибивам. Нямам гейммод, зато и не мислете, че читвам. Омага. Това е пуснат ли ми? Да. Да, мога да ви разведа и с ларповете, само че имам един малък бък и пиксел трябва да го прави. Не мога да виждам ларповете. Ларпи, аз почти ги знам. PvP World беше. Да. Ето тук идва ти, тук някакъв кон има. Legit. Някакъв кон. Ама би. Пасо знам. Ау, как ми цепи две фокуси. Оле, той зомби. Имам нови команди. Има нов спаун. Какъв беше следващия? Jump. Тук Jump има и затворено сега. После Warp Gift. Тук сам на някои евенти го отварят. Има айтеми, ранкове, такива простоти. Warp Екип майче беше. Мисля се. Охо, то скрипър тук ще ме гръмни. Тук някакви човечета от Dirt. Хедплеер Борисов. Лоу, с главата на Хипиксел. Warp къв. Да, имаме нов спаун. Той е в PvP World. What the fuck? Нямам команда спаун. Лоу. Warp Руди. Ето е много legit. Ето, гледайте. Ето как копаете се на воля. Аз събирам да си правя легендарки. Да. Чакайте да го питам само нещо. Да ти оставям ли профила в описанието. На скифе, че съм модератор. Просто в смисъл там мятаха някакви книги. От 16 човека аз я хванах. Motherfucker. Окей, ще го оставя. Да, аз направих само това кратко информативно видео, за да ви кажа, че съм модератор и да покажа новият ларп. Тук може да си копате на воля. Диаманти, глоустони, разни руди. Да, тук колко са си? Май 11. Малко смешно. Кажете бъба на опс. На YouTube. Така. Да се чука. Сега да видим омага с капана тук. Лол. Лагна ли? Стане. Аре бе. От 3 само един. Да, той беше от мен. Аз бях Николай Василев, модератор съм. Абонирайте се. Той влезте в сервера да са мачками и